Хайде да играем Пико Парк, ще трай харда. Добре, ти си със стрелките. Не, не бата! Какво трябва да правим? Нямам идея! Айде, чукай да те, чукай! Що си върху мен? За да спечеля играта. Може ли да махнеш чертата от екрана? А, трябва чака. Да съм върху него ли? Не. Трябва да си възможно най-високо. Какво? Аааа, с какво ме... Dark Jumping Battle. Мале, каква си мъзга! Каква си мъзга! Как си стрелях там? Ма не искам такова! Чакай! Трябва да решим спора. Не искам punching battle! Спейса. Ама кажа го това! Това имаш в устата! Кой превари, той завари. Ще те... Не ми харесва това, искам джопи. Добре. Quick battle. Добре. Не! С кое? С спейса. Аз как се знам, аз какво съм? Аз какво съм? Аз какво съм, бе? Къде да те знам с какво си? Ама, не знам с какво съм! Чат с какво? С какво таковам? Абе, шо ти е, хем? Добре, мисля, че тази игра е токсик. Маци, Маци, виж, мисля, че това не трябва да го играем. Моля те, седни си, докато е време. Чакай, чакай, ще играем друго, ще играем друго, чакай, чакай. Ето, няма да си бием, ще играем заедно. Кво е това? Влизам и ставам свидетел на насилие. Аз да си имам майката, освен, а?
Не бе, ела да ми, да ми се качиш на главата. Ела да ми се качиш на главата, бе. Пребани. Ела, качи се. Абе, ти мало умна ли си, бе? Ела тука. Качвай на главата. Това трябва да се лаунчна там горе, разбра ли? Да. Стой на най-крайното. А, така. А, така, много ясно. До 7 човека могат да джойнат. Не, мерси. Една мистия. Добре, че те изкерих. Да. А така, заспивай! Е, гледай, само теглиш отбора надолу. Сей там и не мърда. Извини ми се. Не мога да играя по този начин. Добре, да се видим. Абе, мръдни, бе! Нещо крашна! Нещо крашна! 8 минути, мисля, че... Поиграхме! Не, качваш се горе! Качи се горе! Качи се горе! Качи се горе! Айде, първи влязах! Играта е много шумна. Не видях да има настройки. Трябва го бутам. What? Гледай каква си. Защо аз? Защото не буташ. Моташ се. Немаш механиките. 7 APM не може да се справиш. Давай, давай. Давай, сука. Мисля, че не е нужно да го бутаме. Мисля, че просто трябва така да го напоим, че да може да се качим на него. Ама, давай, давай. Трябва да се редуваме, не трябва да се моташ и да грифиш. Не можеш бе, грифиш бе! Ама искай да видя дали мога да се качиш. Е, гледай, изправи се! Не мога да се качиш, пробвах, казах ти. Не слушаш? Бах ти грифър, гледай как ме грифи като шаков солкио. Не пипай! А така... Кажи благодаря.
спрете преди да е станало лошо. Тя не мога да играе. Лоло. Мале, добре, че никой не сме играли лига. За какво ми уби, бе? Смешно ли ти е много да грифиш, а? Бах ти грифъра. Гледай сега и се учи. Гледай къв си грифър. Така, гледай сега и не пипай. Спри. А, така. Гледай сега. Пико парк! Това никъде не кара. Нямаш ключ? А. Не, не мога. Как не го натисна? Да си знаеш. Да си знаеш, че си ми длъжна за всичко. Абе, не грифи, бе. Аре да го оцелим, а? Как си знае? Сега, ако се отрепиш, толкова ще мразя. Ти е важен с мене? Не има бутон, бе. Не. А, така. Падай, бе. Мазгае, чап, мазгае. Казва се Пико парк, защото трябва да си на Пико, за да я играеш доброволно. Боже. Дай това с ракетите. Как стреляш? Как стреляш? Уцели му, бе! Как стреляш, бе? Ами да, защото ти трябваше да пробиеш силите. Да, бе, ама как стрелям? Аз не знам. Прой контролите, докато аз съм заед да чиста нивото. Прови контроли, аутове, шифтове. Гледай, остави ме да умра. Айде, тошето от почивка, шеф е мачка и тази питка се знае, че сме живи. Пробвай мишката. Пробвай мишката. Пробвай мишката. Не ста! Шифта.
Чукай, Жуле, чукай. Не. Убива ме. Да, така е. О, виж голямата златна капа. Ама... Ще ти чукаят капаците. Ще ме убиеш. Давай долу, давай долу, давай. Не! Махай се сега, качи се горе, бе. Качи се горе, бе. Давай. Толкова ли трудно е да направим ротация? Ама... Горе, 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 горе. Аз ще копая долу, давай. Горе! Пак грифна. Аз? Пак грифна. Давай, горе, аз ще копая долу. Пак грифна. Давай. Айде, още ли не си ги почистила? Гледай, ще ще ме убие това. Давай, горе, горе. Горните пет. Избери си посока и гърми. Давай, давай. Ако може малко по-бърз клиър, няма да откажа. Давай, давай, горе, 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 горе. Горните пет. Аре... Трябва да съм горе, мисля тема. Аре да. Дръпни се зад мен, давай. Давай. Мисля, че две са недостатъчни. Оле, това отвратително. Какво си така мангуста, бе? Аз? Как? Ау! Не ме бий, бе! Не искам почне игра. Издърва предните битове, верно ли, бе? Мамо! Файербой, не, не, никога. Никога. Не ми си играй повече, бе. Фа? Да. Не, не, цък. Ой, ой, ой. Ами тука всичко е на моята рад... А! Редуваме ли се? Явно да. Скилиш. Не, искам пак да умра. Не искам аз. Качи ме. Свали, свали, свали долу, бе. Абе, карай, карай. Топ механик. Състи. Аз съм с тебе. Ей, да те видим. Мене ли да ме видиш, бога на механиките? Тие баш ли са? По-добре аз да карам. Да. Първо долните, давай. Защото ми е по-лесно. Аз само стрелям. Ай, грифер! Дори не мръднах нищо! Мръдна! Какво? Давай. А! Нищо. Сега не ходи. Качи се, качи се, бързо, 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 бързо. Това флапи бърт шит ли? Не знам. О, ти трябваше да скочиш и да се върнеш. Не. Тегаво. Не мога. Давай доле, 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 джук, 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 джук. Заби ни във водата. Ама... Давай, аз карам. Да, не, не мърдай са. Ай, може да стоя по-бързо, бе. Давай са. Скачаш, взимаш ключа и почваш да бегаш, братка.
ти го факапна? Да. Давай. Аз не харесвам да карам. Добре, ще карам. Мислех, че се редуваме, той е рандъм. Хайде, Бриле. Чукай, Бриле, чукай. Жулето има механики на джунглър втори клас, основно училище. Ай, я съм пак. Ето, да има. Няма пълно зад, да не се ударя. Давай, давай, гърмеш. Айде, бързо, бързо. Давай. Ужасно ниво! Елементарно! Average Mac Gamer, да! Жули Wild Rift на айфона. Мачкайте този влак, Бриле, да ми... Леко! Що сиш толкова назад? Ай! Да. Пико парк. Пико парк е мръсно пико. Интересно пико. Аз стрелям, ти си щит. Мацо. Давай, давай. Мачкай тази питка, Бриле! Алфа кала! Давай, давай, аз съм щита. Добре, мога да щупа две. Беги, беги, беги напред, беги напред да ги... Те идват с нас? Не, не, не идват. Давай, давай. Ма чай сега, защото не знам това какво е. Така, сега. Аз стрелям, ти пазиш. Да, окей. Стой, стой горе, стой горе. Стой горе и не шавай. Ако трябва не стига за мен. Споко, споко, аз съм механичен звяр, няма страшно. Играл съм I Wanna Be The Guy, това нещо не ме притеснява. А така, пак. Давай. Бягай. Пази се, само се пази. Де, няма какво се пази. Нещо крашна. Може ли си тук? Саха се съмирува. Не, време е за динозаври. Може да му дадем шанс пак някога. Крашна, крашна.